Добър вечер на всички. Поздрави от мен, Николай Атанасов, и от моите колеги Христина Янкова, музикален редактор, и Илонка Христова, звукорежисьор. Както винаги, телефоните с номера 960-1903 и 960-1904 ще бъдат открити за вас през цялото предаване, за вас, слушателите на Нощен хоризонт. Може да се свържете с мен и с екипа ни, ако използвате и Skype. Нашето име е Нощен хоризонт, с малки букви на латиница, слято изписано. Преди не много време вие пожелахте един много известен български певец, композитор, поет, защото той пише и текстове, основно текстове за свои песни, и попитахте дори, не си спомням точно в кое предаване беше, но не беше отдавна, къде е изчезна този човек, защо го няма, защо не го поканите, трябва да го поканите. Вашите желания и молби за мен са заповед. Затова тази вечер, по ваше желание, гост в студиото е Георги Станчев. Добре дошъл, здравей. Добре заварил. Тази вечер ще звучат негови песни чак до два. До два след полунощ. Вие ще имате възможност да се свържете директно с него, да му зададете въпроси, ако искате нещо да го питате или за нещо да разпитвате. Това е ваше право и ваш шанс, който ви дава Нощен хоризонт. Но преди това нека да започнем в началото с нещо различно, или пък аз вече обявих госта, какво различно да пускаме. Я направо да тръгваме с една песен, която мигом ще ви хвърли в водовъртежа на красиви спомени и вълнения. А след това ще ви информирам, макар и съвсем накратко, за някои от по-интересните заглавия в днешните вестници. Прегледът на печата ще бъде след 2, но до 2 гост ще бъде ваш гост и мой, разбира се, Георги Станчев. Leggera, quando lei arriva, sinfonia sulla via, canta, canta, canta e tutto va. Come una nave mi porta sul mare, le case sono blu, mi sento su. Discoteca ed americana, sinfonia in follia, balla, balla, balla e tutto va. Ha tanto di fili che mi danerei, mi vendrei.
седмицата с днешна дата, първо в нощния хоризонт. Държавата плаща абсурдни цени за поддръжката на пътищата, водещото заглавие в днешния брой на вестник Сега. Продават дипломи Менте за 150 лева. Ако ви трябва такава диплома, 24 часа крие своя отговор в публикация с това заглавие. Подробностите малко по-късно. Какво се случва в Европа и в частност в нашата южна съседка Гърция? Прекупвачи там надували цените на плодовете и зеленчуците. Явно са се получили от български търговци. Дават сателитни чини и на 720 000 души. Вестник Труд. На кого ще бъдат раздадени тези сателитни чини? За какво ще служат те? Със сигурност не за супа и за нещо готвено. Ще разберете малко по-късно. Доволните от живота живеят по-дълго. Това твърди седмичен труд. Китайско семе за вечна младост предлага вестник Стандарт. По-скоро подробности за това вълшебно китайско семе. И още нещо твърде интересно от вестник Монитор с заглавие «Пускат винено бомбонче». Подробностите след новините в 2 часа. А сега директно тръгваме към разговор с нощния ни гост Георги Станчев. Чухме една от любимите моя, убеден съм и една от любимите ваши песни, един от вечните български хитове «Душа», само че в италиански вариант. Ние преди да започне предаването ти сподели, че си пял и на италиански, и на английски, когато това горещо са желали от теб, но принципно българската публика те познава с песни на български и ти следваш тази традиция дълги години. Не знам в България дали си издавал албум с песни изпяти на друг език. Бъди звезда до края има две песни. Две песни има, които са си оригинални български мои песни, но те са в английска версия и така ще си, и така си е по принцип. Едната е голямата ми награда на фестивала в Унгария за композитор. И другата в Шиофок, а пък другата песен така просто е създадена само в английска версия. Има. Аз и е чисто българска песен. Да. Имаме връзка с слушател. Вече най-малко са и желаещите да се свържат с теб или да коментират твоето гостуване и в скайпа. Добър вечер! Добър вечер, Ники. Юлиан Чудомиров от София. Съвсем случайно се познаваме лично с Георги Станчев, въпреки че няма много добри впечатления от друг Чудомиров, който ми е брат. Така. Имам няколко въпроса към него, тъй като съм загубил координатите. Още ли си пазих тетрадката с стиховете? Това ме интересува силно. Да, да, пази. пази. И даже имам и още две. Следващи, да, нови. Имам две книги написани нови, които ще видят бял свят, надявам се, тази година. Жоро, Юлиана, ако си спомнеш тази книжка, преглеждахме на пейката в алеята на Западен парк, близко до блока ти. Ми, възможно е. Просто в интерес на истината не мога да си спомня лично това събитие, защото знаеш, че такъв човек като мен, общо взето се среща с много хора, всеки има така желанието да е запомнен на неговата среща, но аз съм като на КПП-то на границата минават, толкова много хора минават покрай мене, че и да искам, просто нямам тази физическа възможност да запомня точно кой, кога и как, с какво е останал в... Съгласен, в мислите ми, в паметта ми. Живо ли е студиото, къде се занимава с запис? Ми, значи аз си записвам всичко това нещо, което голяма част от песните му, особено най-новия ми албум и от времето на албума ми Венеция. Значи това всичко е програмирано и свирено вкъщи. Единствено записвам гласовете и китари, живи аналогови китари, записвам в студио. Всичко друго вкъщи. Значи, това си влада извода, че операцията
на гласните връзки е минала добре. Ами, горе-долу, сега при мен гласните връзки са малко по-специални. Знам. Да, значи се... Коментирали сме този въпрос и за този глас. Но не мога да се оплача в края на краща и все пак аз съм на 60 години. Сега... Много се радвам, че най-накрая те поканиха някъде да те... Не. Значи, трябва да бъда реалист и да кажа точно и ясно. Канят ме на много места, но аз не ходя. Аз не ходя. Значи, при Ники Атанасов просто нещата са съвсем други. На него аз не му отказвам. Но... Има една голяма вероятност от тази година, имам предвид, има една голяма вероятност. Направил съм един съвсем нов албум, който се казва Следи във водата. Амбицираме един мой приятел, който каза, че и най-големите звезди в света имат само един велик албум. И моят такъв бил Бъди звезда до края. И повече не може ли да създадат, както на Dark Straits, Money for Nothing и така нататък. Викам, не, аз ще ви докажа, че човек, който има интелект и има качества, просто може да създаде и втори такъв албум. Не същия, не е нужно да създаваш втори Бъди звезда до края, но един нов, който е различен и с силата на този, просто супер албум. И аз съм създал такъв албум вече. Но може би тая година ще почна да ги пускам песните една след друга, смисъл няма да ги пусна наведнъж, а през 3 месеца ще пускам песните, следи, ще чуеш, просто песните са... Има 8 матрици, т.е. песни без аналог. Да, слушайте да. Нощен хоризонт, ще има премиери на тези песни в Нощен хоризонт, със сигурност аз ви обещавам. Георги Станчев е поел този ангажимент, радиопремиерите да бъдат при нас в Нощен хоризонт. Така, благодаря ви за това обаждане. Разкажи за историята на този италиански вариант на песента Душа. Кога и как се случи? Така, значи, когато започнах, първите ми записи бяха тук в Националното радио, в първо студио. И когато записахме Душа, ние записахме две песни с Диана Експрес. Душа и Признание. Първо пуснахме Признание, след това пуснахме Душа. Аз знаех, че Душа ще удари десетката и им казах, че това е песента, по принцип. Макар че хората харесаха и много Признание, но Признание от някакси... Да, даже ни писа тук. Но чумя, но Душа просто си остана като такова. Значи тя си е евъргрин, тя е просто нещо базисно. А единствената нотариална заверка за стойностите в света на изкуството е времето. Значи, що му стане във времето, значи то е истина. И по повода на тази песен Душа, в мига, който се пусне нещо тук в българския, в националния ефир, значи то звучи не само в България, там няма мрежи, които да ловят звука и песните да ги свалят на земята на границата. Всичко това нещо минава свободно в другата част на света и в Белгия се я чули. Песента Душа. Извънът на Тончо Русев, той тогава беше директор на концертна дирекция, звънът му и го питат: Тончо, Тончо, абе, имате една певица, свирепо. Ама пее, страхотно пее. Тончо, коя да е тая, бе? Ай, вика, да не е Лили, бе. Не е Лилия, знаеме, не е Лили. Абе, да не е Силвия Кацарова, вика, не е... Абе, не е Силвия Кацарова, бе, не е нова, бе, нова е, млада е, пее, свирепо, бе, брат, ние не сме чували никога до сега. Тончо изброил няколко имена, не оцелил и вика, сетил се, и вика, абе, я ми кажи там, за какво става дума в тази песен, бе? Да включил да видиш, щом па толкова е велика тая песен. И там казва, бе, нещо, Душа, нещо, камбани, и Тончо почна да се хили. Вика, що се смееш, бе? Питат го там, белгиеца го пита. И той вика, смеем се, вика, защото тая певица е с брада, бе. И оттатък се получава пауза такава някаква и след малко белгиеца казва, това е Алтин, бе, той е феномен. Вие в България имате Алтин вече. На Ралтино. Да, да се, това е нека, той е Фермар, родил се Ралтин, се родил. Имаме пак слушател на един от телефоните. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Аз искам да попитам Георги Станчев, дали знае, че освен Баку, Берлин също е европейска столица, даже е по-европейска, и дали има информация какво се провежда там другата седмица в Берлин? Така,
Ами ако знаете какво се случва в Берлин, в Берлин се случват много неща, така че дайте направо информацията, какво ще се случва. Ами следващата седмица в Берлин, който определено е по-европейска столица от Баку, има European Blues Challenge, където също има българско участие, за което никой не говори. Да, и кой ще участва, кой ще бъде представител на България? Представители ще бъдат Васко Хръпката и Камен Кацата. Чудесно, чудесно, много добре. Той как би коментирал тази новина, самия Георги Станчев? Ами, нямам представа какво е нивото на този форум, какво точно ще бъде, но става дума, доколкото разбрах, блуз ще бъде като стил в рок-музиката. Нямам представа, може би ще бъде на място техното присъствие. Така поне аз мисля. Да, след като са и поканени. Логично. Да, след като те са поканени. Логично, ако ме питат мене, примерно аз бих изпратил други хора, по принцип казвам, но аз имам съвсем друга ценностна система. Да, и друг слушател, здравейте. Добър вечер, уважаеми. Добър вечер. Роза Манолова на телефона. Много ви уважавам, чувате ли ме? Слушам ви, разбира се. Поздравявам ви от сърце вас и целия екип. Много се радвам, че в нощен коридор сте двама певци. И двамата ви обичам, и моята музикална душа много се раздълнува. Ще да си поръчам тази песен, но вие ми изпреварихте. А, господин Станчев... Чета мисли. Чувате ли ме, господин Станчев? Чувам ви, разбира се. Много ви обичам. Много ви обичам. От сърце ви поздравявам. Желая ви много-много здраве. Много нови творчески успехи. Който си го може, си го може. Най-патагонски да запеете, пак ще ви познаем. Сигурно, сигурно. Това е, да. Много ви обичам. Още с вашите първи стъпки си казах, това ще стане голям певец. И наистина станахте. Да, щом толкова много го обичате, следващата песен ще бъде поздрав за вас. Само кажете името си и пак. Роза Манолова от София. Роза, за вас ще бъде следващата песен, но само след секунди. Малко още изчакайте, тъй като има един въпрос към... Те са много, но след малко, докато слушаме песента, ще видя и какво ни пишат в скайпа. Радован, наш слушател в Испания, Румен Камбуров, се интересува как е започнала кариерата ти музикалната. На един кастинг за Тоника Севе, имам предвид, говоря за голямата сцена. Да. Явих се в... Това беше в дома на Строителни войски, Госевек. Това е на бившия булевард 9 септември. Точно така, Цар където Борис. Изгоря. Точно това, да. Тази сграда, където беше салона. Там имаше имаше един кастинг. Набираха вокалистите на Тоника, Севе. Така както се шегуваха след Виетнам. Защото там едните бяха до Виетнам и другите бяха след Виетнам. Та аз я викам Милица, Ралица, там и тия Ваня Костова и Тео и така нататък, да. Това бяха тия новите хора, където ги избираха. Аз се явих на този кастинг. Спечелих го, но в същото време Митко Щедев седеше тайно в залата и търсеше вокалист за групата си. И ме хареса. И на конкурса Дьомов ми каза, че до 10 дни ще ми дадат решение, примерно, дали минавам нататък и така нататък. В следващите фази на този конкурс, който е техния, а Ден Експрес ми предложиха веднага да стане солист. Те са били по-експресни. Да. Най-интересното беше, че техниката на Ден Експрес и изобщо репетиционната зала им беше в Лиляна Димитрова, младежкия дом. И отидахме там и веднага Максим ми изпя песента Душа. Той... Максим Горанов. Да, пееше в някаква тоналност, която му позволяваше на него да може да я пее. И всъщност това беше и моята проба, моето демо с Диана Експрес. Отидахме до си минор, нали, като тоналност. Митко Щерев широко си отвори очите и вика, това не мога повярвам, че ще пееме в тази тоналност, но всъщност ти ще пееш, ние ще свириме само. И изпях, направих вече в този вид, в който вие я чувате, я знаете, в българската версия. И така песента зазвуча, той вика ми, край, значи ние да те приемаме, ти си човека. И вечерта ми звънат от ансамбъла на Строителни войски и ми казват, шефа на ансамбъла, звъни и вика, господин
То беше тогава, бехме другари. Да, другари Станчев. Вие сте одобрен, викам, закъсняхте. Аз вече съм солист на Диана Експресто. Ама как така? Ми викаме така. Вие ми казахте, че след 10 дни може евентуално да продължа нататък, нали, да остана в ансамбъл, обаче никаква гаранция. А аз получих веднага предложение от Диана Експрес. И съм одобрен и така нататък. И всичко почва. И той казва, ау, непременно да дойдете тук. И си спомням, отидах в ГУСВ, Дьомов, да разговарям с него. Дьомов имаше сълзи в очите. Че са ме взели по тоя хайдушки начин, демек. Митко Щерев чуж да пита е направил помен. Нещо такова. Ми викам, хора не се реагирали. Аз бях при вас, аз дойдох на вашия кастинг. Вие решихте, оставяхте ме за резервна гума. Аз явно не ставам за резервна гума. Добре, нека сега да поздравим Роза и всички, които харесват твоите песни, с следващата песен. Каква ще бъде тя? Ами, тя се казва Едно море, един живот. Георги Станчев, по ваше желание гост на Нощен хоризонт и отново слушател на един от телефоните. Няма да повтарям имената, не, а номерата на телефоните, защото ги знаете.
Ако случайно някой не ги знае, по-късно ще ги повторя в скайпа. Нощен хоризонт е адреса ни. Много хора ни пишат, ще чета и техни реплики, въпроси, но след малко. А сега са слушателя по телефона. Здравейте. Здравейте. Много се радвам да чуя Георги Станчев. Ало? Да, слушаме. Да. И аз ви чувам. Да. Просто сега съм малко по-мат от вас, но горе-долу съм израсъл с вашите песни и просто трябва да ви кажа, че са невероятни. Разбира се, освен вашия великолепен глас, нали, трябва да включим и текстове и така нататък, аранжимент. Първото нещо, което исках да кажа е, че тази италианска песен, която чух в началото, не ми хареса. Не е моя работа, аз не съм специалист, но обичам да слушам музика. Пейте на български. Да, и това е песен, ако сте слушали разговора ни, това е песен, която е пожелана да прозвучи за слушатели, които знаят италиански, и това е друга тема. Да. Просто възхищавам се от него и от всичката си младост, която си спомням. Бих си пожелал една песен. Надявам се, че може да не е сега, може след един час и когато иде. Ти ужасно закъсня. Ама не сте единствения, който желая тази песен, и Божидар в скайпа ни пише с молбата тази песен да прозвучи за всички в нощен хоризонт, така че тя ще бъде песента, която ще чуем заедно непосредствено преди новините в един. Аз съм Божидар, но съм по телефона, не в скайпа. Пак съм Божидар и... Вие и в скайпа пишете и по телефона, звърхате. Не, моля ви, не. Съвпадение на имена. Да. Добре, значи двама божидаровци просто желаят една и съща песен. Просто искам да му пожелая да бъде жив и здрав и... Това е не като съвета ми, някакси като мое желание да пее на български. Аз мисля, че така ще бъде по-харесвам, но това си е мое мнение. Значи аз съм... Аз по принцип съм родолюбец и човек, който е отказал много ангажименти, в които са ме карали, нали, да пея песни, да речем, да изпея целия си репертуар и целия си концертен репертуар, да го изпея на италиански. Менеджерите на Рики Повери ми предлагаха турне в Италия, но да преведа всички песни на италиански да ги спея. Аз им отказах. Не. По принцип, тая песен, която съм е записал, италианската версия на Душа, това е песен, която е записана за Западна Европа и е записана за света. Тя е променена, тя е с нов рефрен. Тя е на базата на тази песен, аз съм и единственият българин, който е получил договор за звезда в Европа и в света. Значи това е песен, която, чрез която Запада, говоря за големите западни продуценти, виждат ти дали ставаш за ония шоу-бизнес, за който в България потриват ръце още от... Най-комерциалния, да. Да, просто най-големия бизнес. Значи там просто те разбират дали ти ставаш за висок скок или просто си караш под летвата и това е. Окей, няма нищо против. Тя съществува. Тя е като едно, като една базисна такава входна виза, на базата на която ти можеш да кандидатстваш за тая част на света. Иначе си оставаш регионален и си оставаш тук и толкова. Добре. На тая база е създадена тая песен. Аз само обичам... Ето го ти ужасно закъснява. Ето песента, която желаете горещо да прозвучи, както и Божидар от скайпа. А след новините в един продължаваме разговора.
Всичко в мен разби. Колко срам.
Хоризонт.
Вие слушате Нощен хоризонт. И в Нощен хоризонт сте заедно с мен Николай Атанасов и с моя и ваш гост, пожелан от вас, певеца Георги Станчев. Ето какво пише за него Илия Вълчев в скайпа, слушател от Варна. Георги Станчев ми е любимият български певец. Много се радвам, че не спира да прави музика и да я пресъздава с вълшебния си глас. Бих искал да го попитам, коя песен от репертуара му е най-любима? Това е много труден въпрос, но по принцип песните, които правя в момента, най-новите, всъщност на тях отдавам всичко. Песните, които остават наистина във времето, които това е моята цел, всъщност и моето, така се каже, предназначение в този свят, да се опитам да създавам музика, да остава във времето. И се радвам, че успявам. Значи тези песни, щом звучат и са актуални толкова години след като са създадени, това значи, че са истина. Да, от Штатите Лиляна Сиракова се интересува как могат да се свържат с теб. Имаш ли интернет сайт? Сега, значи, трябва... Аз имам сайт в интернет, но най-добре е те да се опитат да свържат с мен на телефон, който мога да им дам сега в момента. Да, ако обаче го обявиш в ефир, ще... Не, той ми е в сайта, той ми е в сайта този телефон. Аха, това самия моя личен телефон, да. Така че човек не би трябвало да го ползва, дето има една дума, злонамерено, в края на къща. Той телефон е даден, за да върши работа. Добре, директно го кажи. Така, тогава. Телефона ми е 0889 325 729. Иначе имам сайт, значи, който можете, като влезете в интернет, можете да напишете Георги Станчев. В някои от търсачките, да кажем. Да, в Google да напишете, с малките букви или с голямите. Там ще излезе и вече ще се ориентирате в системата. Аз мога да ви кажа и примерно точния адрес на сайта, както е. http://2.2/ Георги Станчев слято. Георги с малките букви на латиница, слято, чето е с CH, Станчев.com. Това е точния адрес на сайта ми в интернет. Предстои да се направи нов сайт, професионален. Обещават ми тук едни хора, които се запознаха, млади хора, които запознаха скоро време с музиката ми. Те са възхитени и искат да ми подарят сайт професионален на световно ниво, да ми направят. Това е чудесно. С музика, с видео. С всичко. Просто ще бъде както на най-големите звезди в света. Те се занимават с интернет и с... И така, че и това нещо ще го доживеем. Ето, доброто винаги си пробива път. Леко, бавно. Но да. Човек трябва да има търпение. Слушател на телефона, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Лека работа на екипа и успех в пеенето на гостенина. Мерси. Преди няколко седмици беше гост в студиото един подобен феномен на тебе и му зададах въпрос: кой има най-висок глас? Изредих му няколко певци. На първо място служих певеца на вокалиста на ACDC. На последно място, шесто или седмо, турих твоя глас. Той веднага каза: Георги Станчев е с най-високия глас. Викам, браво. И още малко. Петси Гюзелев беше тогава, не? Да, да. Точно вие бяхте водещ. Аз съм Алтин, на ACDC вокалиста, пее на микс, по принцип, вокалиста, и той е нормален глас. В смисъл, нормален, макар че той създава съвсем различна бленда, за да бъде интересно и да звучи интересно в бандата, в която пее. Лично аз по-висок глас от твоя не съм чувал. Аз съм Алтин, значи като моя глас има и Йон Андерсен от група Yes. Така, но мога ли да говоря на ти? Да, може, разбира се. Да ти кажа, преди повече от 25-30 години какво се носи като слух за тебе.
когато си бил в музикалната академия, в школата. Аз опитах чакай да влезна, но те не ме допуснаха. Но чакай малко, какво се носи като сух, ти ще кажеш, верно ли или не? Да, добре. На изпита изпитващия ти е казал, я да видим какъв глас имаш, подай някаква октава, и ти като си писнал, той каза, това е направо 16 октава, прият си. Няма такова нещо. Значи това, виж, винаги тръгват разни такива фулклорни, такива неща около всеки един човек, който се е здобил по някакъв начин с известност и с популярност, но при мен нещата са малко по-така катастрофални. В смисъл, аз отидах при един човек от консерваторията, ще му кажа името, защото това не е тайна, Стефан Анастасов. Този човек ме чу и той започна да искаше да разбере в кои тоналности пее, аз изобщо къде съм поставен, и започна с голяма октава, най-ниският тон, който всички мъжки гласове минават през него. Да, ама това до от голяма октава аз не присъствам, аз съм алтин. Значи аз съм с чак една октава нагоре. Значи аз почвам от малко октава нагоре. И той като започна да ми чука там разни тонове от голяма октава, аз нямам никакъв глас там, само топъл въздух излиза от мен. Той вика, ми че ти си загубил гласа, бе, моето момче. Викам се една октава нагоре. Ми че ти, вика, не имаш тук глас, горе какво да имаш? Ми викам, дай нагоре. И той мина нагоре в на малко октава ми е най-низкият тон. Изпях го него, викам, аз сега дай да отидеме на първа октава, до, нали, да прескачаме направо на октави да отиваме. Дай на до на първа, дай до на втора, и той вече почна да си отваря широко очите, дай, викам, до на трета. А до на трета, де-факто, няма мъжки глас, който да пее с глас. Който не може да го каже. Да, не може да пее. И той вика, абе, ти си се намерил някакъв номер сега тук за пеене и искаш да се подигра с мене. Така ли мислиш да я караме? Вика, сега слушаме внимателно. 6 месеца няма да пееш и няма да говориш. И аз от тебе ще направя един нормален глас. Ето това е. Това е истината. И аз викам, добре, преди това ме беше чул Жоро Кордов. Жоро Кордов, чест му прави, той каза, тебе некой учил ли те да пееш? Не, никой не ме е учил. Некой нещо да ти е показвал нещо. Викам, никой не ми е показвал нищо. Ето аз пеете, както природата ме е създала. Той вика, значи ако някой некога ти каже, че може да те научи на нещо, той само да те развали. Тебе природата и Господ ти е дал всичко. От тук нататък е просто само небе и път. Опитай се да стигнеш. А този преподавател, който се яви в консерваторията, той вика, аз съм в журито и няма да те пусна. Той ми оказа едно към едно. Ако ти не направиш това, което аз ти казах, от моите изисквания, аз казах, аз няма да кандидатствам, защото не искам от мене да, да направите бройлер. Това ми бяха думите и това да беше. Георги, мога ли... Така, нека да приключваме разговора, че други слушатели очакват включване. Но аз още не съм завършил. Вие може да завършите след 15 минути. Извинявам се много. Последен въпрос. Да, последен въпрос, разбира се. Преди да го питам за рождения му ден, кога е... 1 юни. Благодаря, рак. Не рак, близнак. Добре, нали юни? 1 юни, ден на детето. Да, така, и ще кажа набързо един коментар по твоята италианска песен. Е статум пиачери де сентире востра канцона. Миле грати. Да, добре. Аривидец. Чао. Така, и друг слушател веднага. Добър вечер. Здравейте. Аз се поздравявам Георги за фразата, че той не иска да бъде бройлер, както така му се е случило в академията, музикалната академия. Но все пак бих искал да го попитам, дали той не се чувства като една малка брънка от умишлено налаганата пустотия в българската култура и българското общество? Ами, знаете ли, бих се чувствал така, ако някой ме заставише какво да пее, как да пее и така нататък. Няма такова нещо, не се чувствам брънка в този смисъл, в който вие поставяте въпроса. Ще ви кажа защо, защото това, което прави, това, което имам зад гърба си като
концерти, като участие в фестивали, като международни награди и признания от най-високо ниво от специалистите. Аз съм всъщност единствения българин с договор за звезда в Европа и света. Това не се дава на никого, ако нямаш еквивалента на най-доброто в този свят. Тоест, не си съпоставим с най-добрите в света. Какво означава договор за звезда? Само това да ми... Ами ще ви кажа, договорът е примерно за... Моя договор е за 14 години с три френски продуценти и белгийски менеджер. Огромен екип ме чака в Брюксел, 82-а година. И ако бях емигрирал, сега щях да бъда една от мегазвездите в света. Ако бях избягал всъщност, защото те не можаха легално тук да ме изведат от България. Опитаха се, не стана. И ми предложиха да емигрирам. Знаете ли, звучите малко жалко. Защо не избягахте тогава? Защо да избягам? Аз имам две деца в това време. Имам майка, която е болна от рак, почина 84-та година. Тя беше на легло тогава. Защо не избягам? Да. Значи вие влизате в някакви много такива странни битовизми. Мога да ви гарантирам, че 99% от хората, които биха били на моето място, сигурно щяха да избягат, но не и аз. Аз съм малко по-различен. Да, и по всичко личи, да. Че е така. Да. Освен с талант, явно и с високо развито чувство за отговорност и за... Просто такива бяха времената и така бях възпитаван явно. Сега, не че не съжалявам днеска, че не съм го направил, но никога не съм очаквал, че и това, което ние наричахме социализъм, щеше да отмине. Аз смятах, че всичко това е вечно. Да, плюс това е трудно човек да остави децата си в една страна. Макар, че французите ми казваха, че се опитаме с червен кръст да ги изтеглиме. Викам, ще се опитате ли, ще ги изтеглите? Ще се опитаме. Те бяха достатъчно точни и честни да ми кажат, че може и да не стане. И викам, в такъв случай нещата няма да могат да си позволят подобно. Ама ти можеш да се върнеш, когато поискаш. Да, в това да, време е малко трудно, ако човек да, избяга от страната. Щях да се върна, кой може знае да къде върна, и още. Това никой не е подозирал, че ще да падне тази система. Това беше... 82-а година от никъде не се виждаше, че нещо подобно може да се случи. Така, нека да чуем пак някои от твоите песни. Какво ще прозвучи сега? Ми една песен, която също е известна и хората я обичат, може би и любов. Thank you.
на Нощен хоризонт. Певеца Георги Станчев, Йорданка Апостолова от Денвър, Съединени американски щати. Поздрави на екипа и на Георги Станчев, любим певец с прекрасни песни, здрави и успехи, семейство Апостолови. Благодаря. Денвър. Имаме и двама слушатели, които очакват включване по телефона, но ще изчакат още малко. Въпрос от Камен. Преровил съм интернет-магазините, но албуми на Георги Станчев няма. Защо е така и можем ли да очакваме промяна? Сега, промяната е тази, че може би човека не знае. Всички права са в мене. След като аз съм автор на музика, текст, аранжимент, изпълнение, значи нещата са в мене. И единственият начин да се здобие с албумите ми е да се свържа с мен на телефона, който казах преди малко. Ако трябваше го кажем още веднъж, обажда ми се, представя се кой, казва кой албум иска да има. Или влиза в сайта ми в интернет, там ги има всички албуми, цените, с включени пощенски разходи, примерно за доставка в България, за територията на България, в тези цени са включени. Но ако някой от слушателите желая да има албуми в чужбина, по същия начин... Само, че било в евро, не в евро вече стават нещата. Да. И става малко по-сложно, но това е начина за доставяне на албумите. Добре, и сега са слушатели по телефона. Добър вечер. Ало, добър вечер. Добър вечер. Искам да попитам господин Станчев с какви чувства остана от съвместната си работа с Диана Експрес и защо се стигна до раздялата с групата. Защото може би това беше след Васил Найденов. Васил Найденов също направи много добри неща с Диана Експрес, но съвсем за капко, докато той качи ли остави най-ярка следа. И след това Диана Експрес просто вече я нямаше нито с Илия Ангелов, нито там с това на малото момче, което опитаха. Ми ще ви кажа просто и ясно. Аз всъщност съм започнал една биографична книга, която ще има една глава, която е посветена на Диана Експрес. Но причината аз да напусна Диана Експрес е, че Митко Щерев не ми даваше възможност да пише музика. Собствена музика да пише. Диана Експрес по принцип беше като концепция в този период такава, че въпреки че аз слагах много авторство и Диана Експрес от 79-та година до ден днешен звучи в моя стил, защото Илия Ангелов не е нищо друго, освен имитатор на това, което правих аз. Аз пеех цял концерт, записах само две песни. Всичко друго, както съм го пял в концертите, го запише Илия. По същия начин Митко това го устройваше и това беше. Това е реалната действителност и ние на базата на това се разделихме просто. Даже аз допуснах Илия да пътува с нас в концертите, за да научи песните, нали? Да, групата да, групата да не остава без работа. Смисъл, за да няма репетиционен период дълъг и така нататък. Оставиха, той се превърна в имитатор, който е адски глупаво. Той имаше шанс да стане и да създаде своя ера, но явно не е имал такива качества. Така, Галина Шишкова, която ни слуша в Генуа, Италия. Ето нейния коментар. Нежен глас, нежни песни, разтопяват ледове. Поздравявам Георги Станчев, желая му здраве. Благодаря. Тук Румен Камбуров от Испания. Един последен въпрос, ако има време за това, какво е, да, за Митко Щерев, той вече получи отговор. Повлиял ли ти е по някакъв начин Митко Щерев? Едно допълнение. Значи Митко Щерев е човека, и чрез който аз стъпих на концертния подиум с група Диана Експрес. Значи Митко Щерев ми, така да се каже, ми показа голямата сцена. Предложи ми я, показа ми я. А всъщност аз всичко това, което съм направил и което е стила на групата в този период, имам предвид начина на звучене на песните, всички музикални канта се обработваха от мене. Това душа е пял Максим, то ако ви изпея във вида, в който аз съм я чул, сигурно никой нямаше да иска да я слуша.
Максим Горанов. Еми да, да, но той даже тогава каза, Жор, не казва, никой ти съм е пял. Викам, бе, ти я пееш колкото можеш, бе, човече. Що се притесняваш от това нещо? Да, не, той е въпрос на интерпретация. И Джо Кокър направи малко помощ на моите приятели на Битълс, но го направи по свой начин достатъчно авторитетно, достатъчно качество, защото... Кавър, да. Точно така, защото той е оригинал. Това е, това е предимство. Това са оригиналите. Хора, които могат да създават своя версия, която да е достойна, достолепна и да застане до предишния. Така, пак слушател по телефона. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Провокирам последното изпълнение песента на господин Санчев. Да. Не съм специалист, не разбирам от октави, от ноти, но това беше една божествена мелодия, сега, че ангелите се въртяли около мене, разбирате. Ами те повечето песни са такива неговите, така. Уникален талант, да е жив и здрав много време още, защото вие не обичате да се коментират други хора, когато ги няма там. Вие сте възпитан човек, ама аз съм си оцело. Ще ви кажа следното. Писна ми от графове, от Дони и от такива накива звезди, разберете. Той когато я видим и когато я не видим, пее не и същи песни. Това момче не се съдържали. Какво чудо, какъв талант. Се загубвам, нещо го няма, не го чувам. Е, ето аз затова го поканих, за да го чуете, разбрахте, готви се нов албум, живот и здраве. Но, аз съм сигурен в това нещо и изразявам обществено. Желая ви всичко добро. Благодаря ви. Надявам се, че и новите неща, които подготвям, ще ви харесат, защото аз заставам зад творчеството си и не е въпрос само да присъстваме някъде, а да присъстваме с качество и с съвършенство. Да, и веднага друг слушател. Добър вечер. Добър вечер, Ники. Извинявам се, обаждам се втори път. Знаеш ли кое е жалкото на такива предавания? Не могат да бъдат извикани на бис. Е, не можем, да. Да, не се и повтаря предаването, така че всичко се развива във времето. Във времето и пространството се случва. Приятна вечер и продължавам да слушам. Да, радвам се, че ти харесва. Благодаря за това обаждане. Красимир Паскулов, въпрос, чието отговор предварително и той знае, отношението на Георги Станчев към чалгата. Ясно е какво е. Ми, за всички сфери, за всички нива в обществото е нужно някой да ги задоволява по някакъв начин. Просто явно и те си имат своя ниша. Страшното е, че се опитват да монополират огромното медийно пространство, което е абсолютна глупост. Това е музика, която е обречена да изчезне. Да, ако не еволира. Да, ако да. Не се превърне в нещо, което да е качествено. И това е времето. Аз пак се връщам на тази тема. Значи времето е единствената нотариална заверка за едно изкуство, дали е изкуство или е временно. Ако остане, значи наистина е изкуство. Ако изчезне, то и ние трябва да сме доволни от това, защото иначе представяте ли си как планета с какви глупости ще да бъде пълна? Ние щехме да бъдем като една буклучиница от какви ли нещо роти. Така, но нестандартно предложение от Милен, който казва, бихте ли направили съвместно рок парче? Аз и Георги Станчев, ще е интересно съчетание на двете гласови бленди, което няма аналог. Да, а ви... Не сме мислили по този въпрос. Бе не е изучено някога, въпреки че аз работя в друга посока. Георги Станчев си има един свой стил и доказан и наложен и с това печели своите слушатели. Ако ще правим дуети, по-хубаво да ги правим с млади и красиви момичета с Жоро, които пробиват на сцената. Може и квартет. Може и квартет, разбира се. И секстет, и всичко. Сега, тук продължава коментара на Паскулов за това, че и БНТ продължава чалгата да по някакъв начин да я популяризира. Ами, това е картината. Какво да направим? Случва се. Аз не знам БНТ доколко и как е натиса с чалгата. Според мен, като национална медия, едва ли дава широко поле за изява на чалга изпълнители. Нищо не е изключено. Рядко гледам тази телевизия за жалост, така че не мога да коментирам. Благодарности от Камбуров от Испания. Благодаря. Лиляна Сиракова от Съединените щати вече е намерила твоя сайт.
Чудесно. Благодари. Ето. И сега нека да слушаме и поредната песен, защото ние наистина много говорим, но и много слушатели се обаждат, така че не може да избегнем разговорите. Аз лично предпочитам да звучи повече музика. Какво ще предложим? Ами една песен е интересна, Ден след ден се казва. Значи това е една песен. Аз третирам три от темите, които за мен са важни в моето творчество. Едната е любовта, без която не можем и ние сме плод на нея. Втората е приятелството. И третата тема е онова, което ни заобикаля, социалната. Е, тази е социална песен. Добре, ден сте ден.
Нощен хоризонт. И гост на Нощен хоризонт, певец Георги Станчев. Разбрахме в началото на предаването, че подготвя нов албум Следи във водата, който по всяка вероятност ще включва 15 песни за сега. Да, 15 песни ще бъдат, но няма да излезат като албум в началото. Ще ги пускам като сингли, да. Като сингли ще ги пускам, за да не се избият, защото аз направих една такава грешка, примерно при Бъди звезда до края албума и при Венеция. Пуснах го като цял албум и той обикновено се създава хаос, когато всеки си пуска, което си харесва. И песните остават, някои от песните, дори в Бъди звезда до края албума, незабелязани. Останаха песни незабелязани, а те са хубави. Те просто са хубави, но така или иначе не остана време някакси в цялата тази суматоха и в този хаос, който се създава, когато се пуска целият албум. Затова трябва да се пускат сингли, когато се пуснат всичките песни, тогава вече ще излезат като албум. Добре, Българско национално радио, гарантирам ти, каквото зависи от мен, да звучат тези сингли. О, не, аз съм сигурен, че ще ги харесаш и хората ще ги харесат, защото аз ги правя много отдавна. Всъщност това не е нещо, което е създадено вчера. Колко време работиш по този албум? О, много, много време. Вече аз не бързам за никъде, по принцип. И се опитвам да изчиствам нещата до... Това е пътя. До съвършенство не се стига така раз, два, три. Така се стига раз, два, три, само ако случайно се получи. Но за да се получи съзнателно, осъзнато, значи трябва да иска време. Технологично време. Да, това си мислех с един много мой време, даже бивш колега от Христо Ботев, си говорихме, той ми е гостово водеше там на музикално предаване. След това меломан невероятен и наистина много добър познавач на музиката, на съвременната музика. Уникални познания има, да кажем, дори за соцгрупи от това време. Валю Найденов, с него коментирахме много такива теми, музикални и истории. И дори в ненаречно бъдеще се гласим да направим едно съвместно предаване с него. Той ще бъде основния гост, защото той човек е с познания за музиканти еднодневки. Много има такива в историята на световната поп и рок музика. 96%, да, 96% от... Изпяват една песен, тя залива света. 4% световен мащаб са хората, които остават, да, които звучат. Да, малко са... Които стават дири, различно от тази, която остава всеки друг. Което много странно, разбира се, защото нищо странно, в крайна сметка. Това са големи инвестиции в един... Аз за това казвам, че за да инвестират в големите западни продуценти, да инвестират в някой българин, той просто трябва да е с еквивалента най-доброто в света. За да може да им върне парите, те да могат да спечелят от него много пари, той ще спечели също от това нещо, но трябва да ги направи богати. На мен просто това ми се казва в прав текст. За да застана до тебе, ти трябва да няма колебания в текст за тебе. И ти пререждаш една пляда от такива компромисни, такива, които запълват дупките, докато се появи някакво чудовище. Между другото, ти не веднъж си имал предложение за това да твориш и да си изявяваш на Запад. Имах с Унгария, с най-добрата група на Унгария, имах предложение да концертирам и да... Турнета да запис на концертна дейност имах с Таймс, една банда, която все едно слушаш Мецо Форте. Пътувайки към Ирландия, си имал предложение от Ирландия, в Великобритания да остана в Великобритания. Защото те видяха на какви унижения ми подложиха българските метничари. За това, че бех, имах $50 в себе си, които ги пазах е така за нещо, не дай си Боже, ти стане нещо лошо. И навънка българските пари не ги е познат. Те ми ги взеха парите, обмениха ми ги пред хората, тия, които пътуваха за Великобритания, и ме направиха за три пари, обмениха ни ги в български и ми ги дадаха в български пари. И аз ги дарах, съпругата ми ме изпращаше, дарах ги. Аз там и да ги занеса, то става само дето им е надомоган да си запари с тях. Те не познават тия пари. Говориме за 80-те години, нали, началото на 80-те години. През целия полет ме навиваха да емигрирам. Те не те заслужават, каква държава е това, ти влизаш още утре, влизаш в студио. Изобщо животът става съвсем различен. Идва и викам, слушайте сега, не сте избрали удобния момент. Верно, нервира съм много. Много съм обиден, но
не става така. При мен нещата не стават така. Да, имаме пак връзка с слушател по телефона. Добър вечер. Добро утро с днешна дата, 7-3 на вас, на госта и на слушателите, господин Атанасов. Честит рожден ден, първи, днес на 7 март, точно една година навършва предаването на нашия ден по програма Христо Ботев. Но аз не бих могъл сутринта да ги поздравя, тъй като уж социализмът си бил отишъл, но всички са по местата си, в това число и вие, агента до доказване на противното, не ме спирайте. Така, веднага ще ви спра дори, защото първо говорите за предаване на друга програма на Националното радио. Поздравете и лично убедете им се, има начин да се свържете, има телефон на слушателя. И така да спрем до тук. Един слушател от Видин, който търси така ефирна изява по ред причини. Продължаваме разговор с Георги Станчев, без да се отклоняваме от темата. Днес не съжаляваш ли за тези откази, защото наистина много пъти ти е кацало пието на рамото. Но воден от родолюбиви чувства, воден от любовта си към децата, към семейството, към близките, и така ли иначе не се предприял тази стъпка? Просто не можаха да издействат да замина. Да заменеш легално, официално, нормален начин. Да, имай на предвид, че аз съм бил в целия свят, където съм бил. Съм бил сам. Аз съм доказал, че не съм имигрант, че не искам да бягам. Не е нужно да бягаш. Просто България ще се спечели от това нещо. Къде най-възторжено са те посрещали в чужбина по време на твои изяви? Ми едно от местата, които беше, това е Брюксел, когато записвах точно италианската версия на Душа. Аз виждах с какво възхищение. От BBC идваха и ме целуваха. Камелия ме питаше: абе, ти откъде те познават? Викаме, не ме познават. Просто хората са научени, когато видят спонтанно човек талантлив, да, дошъл. Значи това не се среща всеки ден. Не може, нямаш гаранция, че ще го видиш. Просто те се радват, че такова, че стават съвременици на подобно явление. Никой няма гаранция, че утре се появи някакъв друг веднага там. Как минават дните ти? Дълго време не си се явявал пред публика на живо, не си изнасял концерти. Възнамеряваш ли да смениш тази политика? Едно десетина години съм се прибрал. Не, с този албум съм склонен леко вече. Говоря, ако всичко тръгне както трябва, ако спонсорите, имам нужда от спонсори и всичко тръгне както всеки трябва. Всеки творец, да, изкуството е скъпо нещо. Значи това трябва да се реализира на много високо ниво. И тогава вече наистина нещата и отзвука ще бъде... Да, най-малкото един концерт в... Може да се направи всичко. Може да се направи всичко и ще стане, но просто трябва всичко да стане както трябва. Защото аз спомням, че когато... зала едно на НДК ще я напълниш с лекота. Арена ще напълниш. И аз точно това мисля, но идеята ми е следната. Когато бях гост на Слави Трифонов, преди години, 2002 ли беше, не мога се сета даже коя година е, но бях един път бях гост при Слави. Той ме попита от стихосбирката, кое е стихотворение да прочете. Аз му подарих на него и на Евгени. На маестрото им подарих по една стихосбирка и аз викам, бе, прочети го това на 17 страница. Той го прочете. За 3 дни стихосбирката беше продаден. Това значи, че на мен ми е нужна само реклама. Нищо друго. Всичко друго аз... Да. Аз имам... Ясно, не. Поначало човек, който се занимава с изкуство... Мога да си... Не, съзнателно, явно аз осъзнавам точно какво правя. Просто и не е нужно да напитвам нещо. Аз просто в самия зароди знам, че едно нещо ще стане или няма да стане. Добре, и вкъщи много от нещата отпадат, примерно, които съм преценил, че не става. Които не си убеден, да, че са. И вие никой няма да ги чуете, защото не съществува. Жоро, желая ти наистина успех с новия албум и дай Боже тази година да видим афиши, да видим реклами по медиите, да, за концерт. Ако всичко върви по нормалните стъпки, както е предвидено, нали можем да го направим както пише в книгите, тогава всичко е осъществимо. Дай Боже това. Музиката да има, просто трябва да има и финансите, които да подкрепят един такъв продукт, за да стигне до всички хора
и от тук нататък, която искаме зала, тази ще напълним. Така, така. Успех ти желая. Благодаря. И очакваме новите песни в най-скоро време. Да, се надявам. Гост на Нощен хоризонт бе Георги Станчев. По ваше желание, по слушателско желание, а ние продължаваме напред в нощта и след новините във два. Thank you.
Хоризонт.